всички, това е трета част от нашето пътуване с самолета и Лего човечетата. Така, нещо си озовахме. Кико, може да ни кажеш къде се намираме? Намираме се в момента на земята и зад нас има джунгъл. Може да я видите. В нея има тенджери, минджери, всичко има. Тенджери, препарати и така да преминем към основната част. Така, искам да ми разкажеш малко за себе си. Аз съм пилот, казах го още във втората част, ти не разбрал, ей! Добре, по-полегичка. Добре, да се връщаме в самолета. Излитаме! Бързо приземима! Да беше гадно. Добре, това беше непредвидено, явно самолета има малко дефекти. А сега лежим на земята. Гадно. Виждате ли оная звезда там горе? Да, виждаме. И аз се виждам. Ама какво е това? Майко, прави ли отивам? Не, в ада. Добре, бе. Майко, умри. Здравейте! Аз съм от ада, идвам да ви взема. Ти базикаш ли са, бе? Не се! Му-ха-ха-ха-ха!